В землището на село Майор Узуново, област Видин, екипът на Синджента ожена голям демо-опит с хибриди царевица. Иван Дражев от Синджента представи пред NIVA.BG.com какви растително-защитни мероприятия са извършени на опитните полета и как са се представили хибридите. Добър ден от екипа на Синджента. Намираме в землището на село Майор Узуново, община Видин, където женеме голям демо-опит с хибриди царевица на Синджента. Днес е ден за жътва, за резултатите, да видим какво ще получим от нашия труд, заложен от пролета и сега на есен какво ще приберем. Така, на това голямо демо поле имаме около 17 хибрида царевица от група ФАО 200, група ФАО 300 и група ФАО 400. Де-факто растителната защита на полето е също 100% на Синджента. След се идва преди поникване, приложихме почвения хербицид Камикс в доза 250 мл на декар, който контролира всички основни едногодишни житни и всички основни едногодишни широколистни плевели. Благодарение на това, че след приложението на хербицида имаше влага, паднаха валежи, ефектът беше перфектен. Тоест нямаше никакви плевели, царевицата поникна и се разви съвсем нормално, без абсолютно никакъв стрес или фитотоксичност или каквото да било от нещо негативно от неблагоприятни климатични условия. Следващата стъпка, която направихме в технологията на растителната защита, беше в фаза 5 и 6 лист да приложим листния тор Вуксал 545 в доза 200 мл на декар. Това е листен тор, който спомага за по-доброто вегетационно развитие на културата, елиминиране дефицита от фосфор, а също така и добавка на други хранителни макро- и микроелементи, които спомагат за нормалното развитие на царевицата. Пръскането беше направено с голяма пръскачка, с GPS система, точно засичане на заходите, без припокриване, така че дозата на приложение е абсолютно точна и релевантна. И третото приложение, което направихме от технологията на растителна защита, беше в фаза изметляване, но преди цъфтеж, благодарение на това, че земеделеца има хубава пръскачка с висок клиеранс, да приложим фунгицида, растежен стимулатор Quilt Excel в доза 100 мл на декар. Така че всички хибриди, които ги виждате тук, са третирани с Quilt Excel. Какво можем да кажем за полето като подготовка? Идеална обработка на почвата, много качествена, да не кажа докарана до градинско състояние, с сеялка, много точна сеидба, като гъстота от 6300 семена на декар и горе-долу в момента рекултираме около 6000 растения на декар. Вече имаме и първите резултати, които са вече в границите между 900 и 1000 кг на декар, което за тази година, при положение, че след 10 юни тук не е капнала капка дъжд, това са свръхдобиви. Но защо да се получиха също така тези свръхдобиви? Защото и сеидбата беше направена много рано, на 4 април. Тоест ранна сеидба, ранно покълване и поникване на културата, ранно развитие, ранно изметляване, ранен цъфтеж, ранно засичане на кочана и благодарение на това се получават тези върховни добиви. От хибридите с две думи, които има тук, имаме 4 хибрида, които са в търговската ни листа и се прилагат, се отглеждат в практиката в България, предлагани от Синджента от няколко години. Това са хибридите Ариозо, Улисес, Иридиум и Пако. В същото време тук сме заложили и хибриди от новата генетика на Синджента, която идва и ще бъде внедрена в практиката. Това са хибридите Октавиус, Дартона, Креон, Зефир и Сенко. Също така в полето сме сложили и еталони, стандарти, най-добрите, за да можем да се равняваме с тях. Съответно, като видим резултатите, ще направим равносметката кой е хибрид от новите специално хибриди е подходящ за приложение в практиката в следващите години. Както каза господин Дражев, свръхдобиви за 2017 година с хибридите царевица на Синджента. В ранните ФАО групи се отличи хибридът Ариозо с добив от 886 кг от декар.
В средноранните фал групи се отличиха хибридът Зефир и вече познатите Иридиум, Октавиус и Улисес, с добиви от 957 до 992 кг на декар. И забележете, тези добиви са постигнати само с едно хербицидно третиране с Камикс, приложен почвено. Листният Торвоксал P45 и фунгицидът и растежен регулатор Quilt Excel.